Гледах го, да. И гледам, че всички се надъхали по това интервю на Филип Кръстев. Сякаш е казал нещо нечувано. Изгледах го. И какво? Повтори неща, които се знаят от години. Корупция, липса на школи, липса на визия. Това не е смелост. Това е банална констатация. Истинският въпрос е друг. Защо винаги звучи все едно някой му отнел правото да играят в футбол? Корупция имало, условията не били най-добрите, школите били слаби и корупция няма ли в Албания? Там да не би да ги пръскат със светена вода преди матч и да играят в рая. В Сърбия, в Косово да не са цъфнали държава на 20 години и се бият с зъби и ногти за всяка топка. Не искам да ги сравнявам, защото разликата е само една. Те не се жалват, играят, натискат, мачкат. И ако говорим за условия, Сенегал в какво развъждат таланти? В кал, на пясък, боси, стопка, сигурно от свински мехур. И от тази мизерия излизат зверове от глада, от хъса, от характера. А ние тук имаме момчета в хотели, масажи, специални хора да им правят менюто, всичко под носа им. И пак нула агресия, пак нула жажда, пак нула тежест, менталитет на самолетен сандвич, пълен с въздух. Ево на Кръстев, че говори открито. Това го уважавам. Но половината интервю пак беше опаковано в оправдания. Истината е ясна. Не ти трябват перфектни условия, за да покажеш характер. Не ти трябва световна инфраструктура, за да тичаш, да се бориш, да влизаш в единоборствата, да си мъж на терена. Трябва ти само едно – желание да си докажеш. А когато това го няма, интервютата може да са дълги, оправданията може да са многословни, но играта си остава същата – мека, лека и беззъба.